Ето историята на Итачи Учиха, от мразен до обичан. От мразен предател, Итачи Учиха влиза в историята като най-омразния човек в Коноха. Момчето, което избива собствения си клан, пощадявайки само по-малкия си брат Саске. Без обяснение. Без сълзи. Само кръв и тишина. За селото, той е предател. За Саске, в смисълът на омразата и причината да стане по-силен. А за света, чудовище, което не заслужава прошка. Итачи не се защитава. Позволява всички да го мразят. Невъзможният избор. Истината излиза по-късно и променя всичко. Кланът Учиха е на крачка от преврат, който би хвърлил селото във война. Итачи е поставен пред избор, който няма правилен отговор, да позволи хиляди да умрат. Или сам да стане убиец на най-близките си. Той избира селото. Избира мира. И решава да понесе цялата вина сам. В онази нощ той не просто убива клана си. Той убива собственото си щастие. Живот в лъжа. След това Итачи става част от Акацуки, не като предател, а като пазител от сенките. Следи. Заблуждава. Защитава Коноха, без тя да знае. Истинската му сила не е шаринганът, а способността да живее като злодей, знаейки, че никога няма да бъде разбран. Любовта към Саске. Всичко, което Итачи прави, има една цел – Саске. Той го кара да го мрази. Не защото не го обича, а защото иска брат му да оцелее в жесток свят. Дава му цел. Дава му сила. Дава му причина да живее. И дори планира собствената си смърт. За да освободи Саске от омразата. Смъртта на Итачи Учиха. Итачи умира по време на дългоочакваната си битка със своя брат Саске Учиха. Макар двобоят да изглежда като безмилостна схватка до смърт, истината е трагична. Итачи умишлено губи битката, за да освободи Саске от омразата си и да го направи герой, победил предателя на клана. По време на боя той вече е тежко болен и почти ослепял от прекомерната употреба на Мангекю Шаринган. Той изразходва последните си сили, за да премахне проклятието на Орочимаро от Саске. Последният му жест е леко докосване по челото на Саске, същият нежен жест от детството им. По-късно се разкрива шокиращата истина. Итачи е избил клана Учиха по заповед на Коноха, за да предотврати гражданска война, и е живял като злодей, за да защити селото и най-вече Саске. Смъртта му е една от най-трагичните и емоционални в аниме историята, жертва на дълга, любовта и самотата. Последните му думи не са оправдание, а истина: винаги ще те обичам. Да обичан герой. Едва след смъртта му истината излиза наяве. Тогава Итачи вече не е демон. Той е саможертва. Герой без признание. Човек, избрал да бъде мразен, за да спаси другите. Защо Итачи е обичан? Защото той ни показва, че понякога доброто изглежда като зло. Истинската любов не винаги е нежна. Най-големите герои често остават неразбрани. Итачи Учиха тръгна като най-мразения герой в Наруто. И остана в сърцата на феновете като един от най-обичаните.